От 10 на другата среда, от 10, но ние можем да кажем, че вече сме реализирали някаква победа. И другата седмица окончателно трябва да ги добием. Правителството се отказа да дава държавни средства за купуването на ЧЕС. Дали на час, дали да подпомогне Гинка, това е друг въпрос. Но те видяха, че не могат повече да дължат и да заблуждават народа. Не могат да харчат безразборно народни пари. И ако изложат отново и включат държавата в комбинацията Гинка-ЧЕС, това означава, че те са съучастници в поредното престъпление на ограбване на българския народ. И затова ние ще следим внимателно, ще се изправим масово след това, ако се опитат да кажат нещо подобно, ще се изправим срещу тях. И ако те извършат действително подобна измама, национална измама, те трябва да си подадат оставката, ако не, ние ще трябва да ги свалим. Защото за тях един е пътя навън от Министерския съвет, ако лъжат, крадат или осигуряват българския народ с достойни условия за живот. Защото сега те се опитват да кажат по всякакъв начин, да ги видяхте сутринта, инвалидите дойдоха тук, събраха се, тези веднага се отказаха от своите предложения за реформи. Страх, голям страх ги гони, да не биде да ги настъпи народа някъде. А той настъпва, народа се осъзнава, народа мисли, народа не може да трае по-нататък такива елементарни хора да управляват България, които я украдаха, обраха и казват, ами няма пари за българския народ, няма пари за българските пенсионери, няма пари за българските работници, най-ниските заплати в Европа, най-ниските пенсии в Европа. И то в Европа, казвам, не в Европейския съюз, защото всичките наоколо страни, които се мъчим да ги приобщим, какво ще ги приобщаваме? Те трябва да приобщат нас към по-високите си пенсии. Това такова безобразие, което съществува, ние не можем да го понасяме по-нататък. Защото от други ден ще кажат, трябва повишение на тока. Ето, ЧЕС иска 16% повишение на тока. И те ратутници от Комисията за енергийно и водно регулиране със сигурност, след като премине европейската председателство, ще съгласят и ще направят всякакви увеличения. Затова сега, докато е топло от финансово, се губе на место. Така че трябва упорито до край да отстояваме нашите права. Права на български граждани, на достойни българи, на хора, които са готови винаги да застанат в интерес и в защита на държавата, в интерес и в защита на българския народ. Ние това искаме. Ние сме хората, които не се подчиняваме на всякакви празни приказки, на лъжи и на измами. Ние сме тези, които ще защитаваме правата на народа си, ще защитаваме правата на обикновения българин. До край няма да се откажем и ще продължим. Да живее България! Да живее българския народ! А нека да страдат всичките негови управници, които го тероризират. Това е нашето искане. Трябва да се замяват, защото те не са достойни да управляват. Благодаря. Скъпи приятели, от следващата сряда до края на месец май, всяка сряда от 10 сутринта тук пред Министерския съвет, и призовавам всички абонати на ЧЕС, които живеят в София, всяка сряда от 10 часа, които желаят да се противопоставят на тази криминална сделка с Гинка Барбакова, трябва да бъдат тук. Всяка сряда, иначе, ЧЕС ще стане собственост на една мутреса, да го кажа направо, която е първа дружка с една друга Майя, чийто офис е на околовръстния път, точно срещу резиденция Бояна. И тази Майя, ако видите схемата, която показахме миналата седмица и която може да я видите в интернет и в Фейсбук, тази схема се вижда, че Гинка Барбакова и Бойко Борисов са бизнес партньори. Казвам го директно, нека Борисов каже, че това е лъжа. Бизнес партньори чрез свързани лица, не директно.
тъй като дясната ръка на Бойко Борисов, един Пепи Лашов или как се нарича, все едно, и Гинка Върбакова имат общи бизнес интереси. ЧЕЗ ще бъде купен от групировка, която принадлежи на Бойко Борисов. Не директно, не пряко. ЧЕЗ ще бъде купен от офшорка. А ако ме питате мен, ЧЕЗ ще бъде купен с готови пари от приватизацията на структура определящи отрасли в българската икономика. ЧЕЗ ще бъде купен от мръсни пари от фалита на КТБ. ЧЕЗ ще бъде купен от пари, ограбени от народа в последните 27 години. Но тъй като не могат да ги оправдаят и имитират, че взимат някакъв заем. Никакъв заем не взимат. Това са ограбени пари от българският народ, които ще бъдат препрани чрез дълката ЧЕЗ и мафиоти, мутри, мутреси, метреси, ще принадлежи, на тях ще принадлежи ЧЕЗ. Затова ние трябва да се борим само за едно прекратяване на сделката, влизане на държавата в конкурса и 100% държавна собственост на това електроразпределително дружество, което обслужва около 3 милиона души в България. Аз не мога да повярвам, че 3 милиона души в България ще приемат за нормално мутри, мутреси, олигарси да притежават тази златна кокошка на българската икономика. Не казвам на енергетиката. Това е златна кокошка на българската икономика, която годишно може да внася в държавната каса, както ЧЕЗ внася в чешкия пенсионен фонд, най-малко 800 милиона лева. Свежи пари, чиста печалба. Затова използвам, че в момента Фейсбук, благодарение на нашия приятел, предава на живо, и това ще се качи и във Фейсбук, и в YouTube. Хората в България да се събудят, а най-вече гражданите на София, абонатите на ЧЕЗ. Ние призоваваме софиянци, само софиянци. Не е нужно да плащаме на автобуси, не е нужно да даваме 20 лева, не е нужно да даваме сандвичи на хората от страната, които едва свързват двата края, за да дойдат в София. Софиянци са длъжни да бъдат тук. Миналата сряда бяхме 20 души, сега сме 50. Капката, казват китайците, пробива камъка с постоянство. Всяка сряда до края на месец май трябва да бъдем тук, като, разбира се, всеки вторник изпращаме човек в телевизия Европа, Николай Колев, за да призове софиянци тук да бъдат в сряда сутринта в 10 часа. Който желая от вас да вземе думата, микрофона е негов. Заповядайте.